Здравейте! Днес ще ви покажа една много интересна и полезна Джаджо уиджет за обмен на различни вериги Squid. Приспособление за размяна на различни вериги е инструмент, който позволява на потребителите да разменят един токен с друг, където активите са в различни блокчейни. Squid е междуверижен рутер за ликвидност, който позволява на потребителите да разменят своите активи между блокови вериги и да осъществяват достъп до приложения в различни вериги. Squid е изграден на базата на Axelar Network, блокова верига, която свързва блокчейни, позволявайки универсална оперативна съвместимост на Web3 чрез свързване на токени и общо предаване на съобщения. Мрежата е защитена чрез консенсус Proof of Stake, а съобщенията се маршрутизират и превеждат с помощта на протоколи без разрешения. Този уиджет на Squid прави процеса на размяна на токени между вериги възможно най-удобен и лесен за използване. Може да ви спести време и проблеми, като намери маршрута вместо вас и комбинира всяко необходимо взаимодействие в едно кликване. Това означава, че не е необходимо да използвате централизиран обмен, да намирате правилния мост или да боравите с Wrapped Assets. Просто въведете токена и веригата, които искате да размените от и към, и вземете токените, от които се нуждаете, направо от интерфейса на този уиджет. Squid в момента поддържа следните вериги. Това е целият списък, от който може да изберете. А тук може да видите и списъка на всички поддържани токени за съответната верига. Ако токен, на която и да е поддържана EVM верига, има повече от 200 000 долара ликвидност, то Squid го поддържа по подразбиране. Уиджета първоначално поддържа депозити в Космос само чрез Axel USDC. За да се използва този уиджет, трябва да имате съвместим портфейл. Squid е в процес на добавяне на поддръжка за повече портфейли. От тук може да изберете за коя мрежа и ще получите списъка с поддържаните портфейли. Когато задавате своя целеви адрес, може или да свържете съвместим портфейл, или да изпратите токените на персонализиран адрес. Като тук в това поле въвеждате персонализирания адрес. А от тук избирате съответния wallet, ако искате направо в wallet. Също така, едно много полезно и иновативно нещо е, че от списъка с токени на някои вериги на самия токен ще имате плюсче, откъдето като го натиснете ще може да добавите този токен направо във вашия портфейл. И двете верижни и междуверижни такси за газ са допълнителни разходи, плащани чрез вашия портфейл. Има едно изключение. Когато изпращате токени към веригата Космос, допълнителна такса ще бъде приспадната от сумата, която изпращате. Взетата такса зависи от веригата и източника. Squid не начислява никакви DEX такси, но слаповете се насочват през други дексове, като Uniswap, Curve или Osmosis, които начисляват такси. Тези такси са включени в общата сума, предоставена от офертата на уиджета. В момента Squid не печели приходи от слапове, но има аудитирани договори за такси и ще въведе малка такса в бъдеще. Сега ще направя слап и ще видим как работи.
Тези бързи и удобни слапове ще направят изживяването ни в DeFi много приятно, удобно и интересно. Ще следим развитието на Square и се надявам да добавя повече вериги и токени. Надявам се днешното видео да ви е било полезно и интересно. Ако харесвате съдържанието ни, абонирайте се за канала, а също може да ни подкрепите и в Patreon. Пожелавам ви хубав ден и довиждане!